Здравейте, момичета! Ще ви запозная с една моя нова бюти рутина. Подготвям влажно лице за по-лесно нанасене на измивният продукт. Тук кожата ми не изглежда добре, но съм в процес на заздравяване. За улеснение използвам двустранна четка от кутия на Bellbox. Слагам измивен гел. Аз използвам Medicate, който използвам от години и съм много доволна. От едната страна нанасям измивния гел, като тя е с много меки косъмчета за много лесно разнасяне и разпемване на продукта, а от другата страна за по-дълбоко почистване на порите. На измито лице вече го подсушавам с кърпа, с потупващи движения. И ето, че следва новото попълнение, което е оризова вода, която съм подготвила предварително. Ще напиша в коментар какви са ползите от нея. На тампонче вместо тоник нанасям по цялото лице. Като за финал използвам крем за лице с витамин С и с масажни движения го разнасям по лицето и шията. Надявам се, че ви е било полезно. Последвайте ме за още бюти трикове. Чао от мен!